Здравейте, скъпи мои приятели! Добре дошли отново на моят канал Таро, канал за четене на таро карти. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря ви, че отново гледате моето видео, което исках да бъде така и за разнообразие, разбира се. Една тема, която под различна форма съм правила назад в канала, но не и по този начин, не и с това заглавие, може би, а именно какво от манифестираното от вас, от желаното от вас, вече се е задействало в Вселената и е тръгнало към вас. Тоест, може да очаквате много скоро проявление в вашият живот. Това е така една тема, която смятам, че ще ви бъде интересна, смятам, че ще ви допадне. Знаете за манифестациите, така станаха доста популярни последните 2-3 години, да манифестираш, да си желаеш желания, използване там на различни восъци, свещи, когато е за любов, листенца от рози и всякакви такива неща. Сега не знам колко от вас са правили тип манифестация, колко от вас залагат на това да си пожелаеш нещо, било то на падаща звезда, на пълнолуние, било то след някакъв сън, например, който така е символизирал сбъдване на вашето желание. Може да пишете долу в коментарите колко от вас са манифестирали, колко от вас са привърженици просто на това да си пожелаеш нещо. Знаете, в манифестациите много често има и този метод 369, който е метода с писането като цяло. Може да напишете в коментарите, би ми било интересно кой от вас какво е правил. Аз съм правила и манифестации, и желания, също така и вижън бордове, между другото. Не знам дали знаете, ще изобразя някъде по екрана какво е вижън борд, или карта на мечтите, или карта на желанията. Всеки го нарича по различен начин. Правя си всяка година и честно казано аз виждам резултат от това. Правя си я като тапет на телефона, или на лаптопа, на компютъра, на картички, в портмоне и така нататък. Така че можем да поговорим някой път за това повече, да направя едно видео за Vision Board. Ако желаете, може също да пишете в коментарите, ако се съберат повече желаещи. Ще направя такова видео. Но да се върнем на тарото и на нашата тема. Какво от всичко това, което сте манифестирали, желаете, сложили сте си на Vision Board, кое се е задействало вече и кое ще тръгне към вас още в началото на тази година, така че настанете се удобно, освободете си негативната мисъл, негативните енергии, ако имате такива. И слушайте това видео, вярвам, че ще чуете нещо, което ще ви бъде полезно и ще ви резонира. Разбира се, ще поставиме някаква идентификация, разбира се, всеки от вас знае какво си е пожелавал напоследък, какво си е манифестирал и така нататък, така че ще видим и това. За тези от вас, които не са се абонирали, абонирайте се за канала. Виждам, че някои хора го гледат видеята, но не са абонирани. Ако наистина ви харесва канала, информацията тук, абонирайте се с камбанката, за да получавате известия. Просто така показвате помощ, съпорт на моят канал и съответно така той би могъл да се развие още повече в YouTube, за което искрено благодаря. Ако желаете да станете член на канала, може да го направите от бутона "Станете член", да погледнете различните нива и предимства, които се предлагат. Така, хайде да започваме. Концентрирайте се. Искам да видя вашата енергия сега, в този момент. Вашата енергия или пък примерно през днешния ден е възможно също така. Независимо кога гледате видеото. Може да не го гледате, когато аз го публикувам. Може да го гледате след една седмица, видеото ще ви резонира. Вашата енергия през този ден или сега. Искам да видя с какво така са свързани вашите желания, вашите манифестации. С какво са свързани, ето по този начин. И кое от всичко, което сте желали, така, сложили сте си на Vision Board, манифестирали сте, се е задействало, по какъв начин се е задействало и много скоро така би се проявило в вашия живот.
Така поправих малко камерата, понеже ми се стори, че беше доста накриво. Така, вашата енергия. Започваме напоследък. Някои пътуват. Някои са пътували, някои пътуват, а някои са приключили с нещо, оставили са нещо зад гърба си. Общо дето са си направили и така, край, приключила съм с това нещо. Това може да е връзка напоследък да сте приключили, това може да е нещо друго емоционално, приятелство, тук нещо да сте приключили с някакви ваши вътрешни емоции, да сте обърнали гръб на някакви вътрешни емоции, но нещо сте, работили сте върху нещо и сте приключили. Сега за много малка част от вас това може да е някакъв проект в работа, примерно, или пък, честно казано, е нещо, което ви е вълнувало, нещо, което ви е държало в някаква емоция. Обърнали сте му гръб на това нещо. Приключили сте наредено, подредено, приключило е всичко успешно, така да кажем, и сте обърнали гръб и сте си тръгнали. По този начин някакси тук се чувствате последния, може би този ден, може някой да си е наредил, подредил, изчистил къщата, това да му е донесло емоционално удовлетворение и тук вече да се отдал на нещо друго. Нали? Ето, идва понеделника, да речем, и тръгваме отново на работа, тръгваме по някакъв път. За някой от вас обаче напоследък сега в момента се чувствате като изоставени, чувствате се сякаш някой ви е обърнал гръб, тръгва се от вас, отдалечава се от вас, чувствате се като губещи, може би в някаква ситуация. Нещо е приключило, нещо се е разпаднало, нещо е свършило, се казва тук. Да. За някой, пак казвам, може това и да е проект. Може това да е нещо свързано с проект, с работа, с финансов въпрос, с семейството също, с дома, с роднините, с близките, с познатите, с приятелите също е възможно. Давали сте, влагали сте, получило се каквото се е получило, приключили сте го, занулили сте го и сте тръгнали по нов път. Или тръгвате да правите нещо друго. Това е напоследък, което се случва. Имаме кулата на дъното на колодата, нещо се е развихрило, нещо се е разпаднало, нещо се е срутило, нещо неочаквано може да е приключило тези дни, а вие сте очаквали да приключи примерно в по-късен етап или не сте очаквали да приключи въобще. Също се казва, нещо е дошло като вятър някакси във вашия живот, развял е някаква подредба, вие сте го наредили и подредили отново това, което вятър е развял и сте приключили с него. Много е възможно и напоследък да усещате как нещо свършва, пак казвам, как нещо приключва. Може би дадено приятелство, дадена връзка, дадена емоция, дадена работа, от нещо емоционално, нали, така подчертавам, сте си тръгнали. Може физически още да не сте си, но напоследък тотално сте си дали сметка как емоционално вие сте приключили с нещо. Или емоционално някой може би е приключил с вас. Също е възможно. Казвам няколко варианта. Много често пишете в коментарите, ама вие казвате и това, кое е вярно. И двете. За всеки ще бъде различно. Вие взимайте от информацията, която чувате в канала, това, което е само и единствено за вас. Защото гледате много хора и няма как да се обхване всичко. Вашата енергия, много накратко, е това. Напоследък, в днешния ден или сега, докато гледате. Какви са обаче най-съкровените ви желания, мечти, какво си манифестирате? Луната. Някои обаче на пълнолуние си го пожелават. Някои са привържениците на пълнолунието, на това да си пожелават нещо на пълнолуние или пък на новолуние също. Се казва тук, да си пожелавате някакви желания, манифестирате и така нататък. Нещо, което някак си по цяла нощ мислите за него. Някои си представят, че това нещо се е случило, това нещо го имат вече в живота си и това го правят на определена фаза на луната или пък вечер, като легнат да спят. Някак си така представят си го, визуализират си го, че вече това се случва, че го имат в живота си с идеята да го привлекат в своя живот. Такова едно основно нещо, което така желаете, има тук.
Знаете ли някой от вас със зодия Рак, между другото? Или пък в момента сте в много силните емоции, много силните мисли, неконтролируемите емоции, също се казва. Това, което най-силно мечтаете, е това, което мислите по вечерно време. Това, което не ви излиза от мозъка, не ви излиза от акъла. Постоянно, пак казвам, го желаете, но това е нещо, по което няма някаква яснота. Вие не знаете какво ще се случи, някак си не можете да прецените на къде вървят нещата, ще тръгнат ли, няма ли да тръгнат. Ако тръгнат пък това желание, ако тръгне да се сбъдва, дали пък няма, после ударно да се върнете назад. Мечтаете за нещо, което ще промени живота ви, което ще промени съдбата ви, кармата ви. Не си играете, между другото, на дребно. Искате нещо, което напоследък, нещо, което така е много живота променящо. Нещо, което когато ви се случи в живота, ако нали ви се случи, всъщност вие ще бъдете тотално променени. Живота ви тотално ще се промени. Така че говорим за нещо важно и значимо. Нещо, което може би има две страни. Това нещо може да е свързано с друг човек, с друга страна, с друга емоция, но има две посоки, може би. Сега за някой, нали, то в желанията нямаме много опции, то или ще се сбъднат, или няма да се сбъднат, нали. Нямаме много опции, въпреки че има и опцията да се сбъдне, но не точно така, както вие желаете. Не в пълнотата си, но тук като че ли няма такава опция. В това, което много желаете, то има или ще стане, или няма да стане. Няма опция да стане, ама не както вие желаете, или пък да не се случи, но в същото време да имате някаква удовлетвореност до някъде. Не. Тук има два пътя. Да и не. Още да видим какво е това нещо, за което много искате и много мечтаете. Нещо в пауза, нещо недвижещо, нещо нерешено, нещо, ето пак се казва, за което вижте. Ето ви е луната, вечерното време, за което ето така, като си легнете вечер, започвате, ето ви ги мечовете тук да мислите. Ето ви ги двете посоки отново на да и не по двата ангела, двете посоки на двете тук кучета или вълчета, нали, всеки ги вижда по различен начин. Отново да и не. Тази карта, даже вижте, ако я разделите, ето така, тя е супер еднаква и огледална. Да, нещо, което не се движи, нещо, което не се развива, нещо, което пак се казва от съдбата, от кармата, от висшите сили, от ангели, от архангели, нещо свързано с емоциите, между другото, с нежността, с чистотата, с любовта по розовият прозорец. Някои тук това желаят и това си мечтаят, и това си манифестират, и това си искат. И това си визуализират. Постоянно ви е в главата това нещо. Даже вечер, като легнете уморени да спите, тук над главата тялото ви е уморено, почива си уж, обаче над главата постоянно някакви мислички такива. Много често, пак казвам, си го визуализирате до такава степен, че пред очите ви се появява картината на сбъднатото желание, което е супер. Колкото повече визуализирате, толкова повече провокирате Вселената да донесе това нещо в живота ви. Мислите и желаете напоследък така нещо толкова важно и значимо. По принцип, вие имате и други желания, може би, пак казвам, в картата на мечтите си и така желаете още някакви други неща, но и това е нещото главно, което желаете. Сега, това беше като идентификация до тук, скъпи мои. Вашата енергия напоследък и какво така най-много желаете да ви се случи. Пак казвам, имате и други желания, и други мечти и нашият въпрос е тук, кое от всичкото, което искате и желаете, това, другата мечта, третата мечта и така нататък, кое от всичките тези неща е тръгнало вече? То се е задействало към вас. Тръгнало е и може да очаквате скоро да ви се случи. Това ни е въпроса. Абстрахираме се от най-важното и голямото, което желаете. Кое от всичко е тръгнало към вас? Как е тръгнало към вас? Знаете ли, това, което е тръгнало към вас, то е свързано най-вероятно, пак се казва тук, с желанията, с златните рибки, с емоцията, с любовта, с поделеността, с хармонията, с химията и алхимията между
двама евентуално души тук, с някакъв нов шанс, с някаква комуникация, с някаква опция, с някакъв шанс от съдбата и от кармата, някакси някаква емоция, в която може да не сте само двама на този етап, може да сте трима или четирима, да са забъркани и други хора, но тук има една химия, любовна, емоционална или много силна приятелска, всеки зависи, нали, пак казвам, преобразувайте го за себе си. Искате някакъв нов шанс. Ще се даде някакъв нов шанс. Имам чувство, че небето ще се отвори и новия шанс ще падне оттам. В основа на комуникация, някаква информация, нещо ще получите като комуникация. Проляли сте сълзи за нещо, много го желаете това нещо, това е като златната рибка, ако ловите, това ще си пожелаете. Това, което се е задействало към вас, говорим в момента, е нещо свързано с тази обстановка. Сега това може да кореспондира с това, с най-силното ви желание. Също е възможно. Някои могат пък тук да си желаят нещо друго, а тук да имат и още някакво желание за любов. Също така. Така че това, което се е задействало към вас, то е свързано с някакъв баланс, някаква хармония, с някаква стабилност. Липсва ви нещо, което като го получите, ще си кажете, сега съм по-хармонична, сега съм по-пълна, сега ми е по-значимо някакси. Това нещо се е задействало към вас. Знаете ли, въпроси имате, препятствия има, пречки има, борите се за това нещо и сте се борили не от сега, искате го от доста време, борите се от доста време, не се е получило може би, или се получава до някъде, но не баш, желанието някак си ви води към там, стремежа ви води към там, страстта ви води към там, но има много хора, пречки, обстоятелства, разстояние. Вие въпреки всичко не сте се отказали и се борите за това нещо. Ето, отново говорим за емоция, отново говорим за споделеност, отново говорим за чувства, за разговор, също така. Отново говорим обаче също за някои за тройни и четворни взаимоотношения в триъгълници и четириъгълници, ако евентуално сте в такива. Защото пак казвам, в тези разклади казвам по няколко варианта и много хора отдолу пишат какво говорите, аз не влизам в триъгълници, четириъгълници. Окей, супер. Значи, другото, което чувате в разклада, резонира за вас. Но има хора, които гледат и които са в такива отношения. Така че и за тях допълнително даваме информация. Игнорирайте, ако вие не сте в тези конфигурации. Отново малко лирическо отклонение, за да поясня на хората, които пишат тези коментари най-вече и се чудат за какво говорим тук. Някои искат празник, някои искат веселие, някои искат споделяне, някои търсят приятели, някои търсят любовта, някои искат среща, някои са в триъгълни и четириъгълни взаимоотношения. Това нещо, знаете ли, то не се движи, то на никъде не върви, то от много време е трудно, борите се, искате го, желаете го, опитвате го, допитвате се до други хора, може би, опитвате се да споделите с някой друг, но тук има някой, който също трябва да направи, може би, някаква крачка към вас. Има още един човек, независимо кой е той, който също трябва да действа, а той, казвате, не действа, той не се движи. Аз знам, че има емоция, знам, че има любов, не се виждаме, не се чуваме най-вероятно, но има някаква емоция в този друг човек, той трябва да се задейства. Ами това нещо вече се е задействало към вас. Това, което желаете, свързано с тази енергия, която ви споделям, тя се е задействало, това нещо се е задействало към вас. Има обаче още малко време, се казва, докато започне да се отразява във вашия живот или докато започне да се задейства, за да го видите. Вижте от сега, от когато гледате това видео, независимо на коя дата е, вижте кога е първото новолуние, от датата, в която гледате видеото. Тогава ще започне
тази енергия да се действа и да се развива към вас. Ето, задействала се. Ето ви го рицарят на жезлите. Това е най-бързият рицар. Това е най-бързото движение. Това е най-бързата информация, комуникация, развитие. Това нещо от бездействие, като започне първото новолуние, ще се развие и то много бързо ще дойде в живота ви, много рязко ще дойде. Това може да е един рицар на жезлите, овен лъв стрелец, мъж огнен, мъж страстен, също е възможно, но това може да е информация, комуникация, както казах, писмо, СМС, вече зависи какво тук сте си желали. Но това нещо е било трудно, това нещо не се движи, това нещо е свързано с поделяне, с разговор, с тройки или с четворки и тук имаме движение, развитие, може да има и пътуване също се казва. Много бързо ще се проектира във вашият живот. Някой много бързо ще се задейства, ако говорим за човек, който очаквате. Много бързо ще се задейства, много бързо ще дойде при вас, дори чисто физически или пък ще ви напише обади и така нататък. Ще има движение. Най-важното, което мога да кажа, ще има движение и много бързо развитие. До сега нещата не са се движили. До сега нещата не са били ясни, не са били определени и конкретни. Тук толкова бързо ще се развият, че буквално ще ви дойде наистина като гръм от ясно небе. И ето тогава аз ви виждам по-стабилни и по-хармонични. Ето ви го пиленцето с комуникацията. Сякаш как да кажа, имате всичко, липсва ви това нещо. Ще го получите под формата на проявление във вашия живот. Вижда се стабилност, вижда се задоволство, вижда се удовлетвореност тук. След като това нещо се случи и се задейства, още малко ще ви трябва, за да получите пълнотата на това нещо в живота си. Няма как. Много е било трудно и може би все още е трудно, с много пречки, така че ще получите желаното много бързо, ще получите манифестираното за цялата тази енергия, която говорим, по нещото, което не се е случвало, по човека, който не се е задействал. След като това се случи, ще получите удовлетвореност. Ще си кажете най-накрая. Но ще остане още едно празно пространство, което трябва да се запълни с още движение по въпроса, с още развитие, за да може да се проектира пълнотата на желанието във вашия живот. Надявам се, че ме разбирате. Ще мине още някакво време след това ваше желание, за да се случи напълно, така да го кажем. Пример, ще дам просто пример. Желаете да бъдете с конкретен човек, да се съберете в любовни отношения. Не се е случвало, трудно е, в триъгълници, четириъгълници сте или пък просто отдавна нямате комуникация. Ще се случи, човека ще ви пише, ще ви се обади, ще дойде, ще се срещнете, но след това ще има още време, в което нещата ще се подреждат, оговарят, за да се съберете, примерно като двойка партньори в живота ви. Това е просто пример. Тук може да си манифестирате дете, тук може да си манифестирате приятел, тук може да манифестирате работа. Тоест много бързо ще дойде информацията за работа, ще започнете и ще трябва още време, за да получите заплатата, която искате. Разбирате ли, може да има много вариации тук. Обърнете всичко за вашето желание, което искате. Това нещо се е задействало. Това нещо ще дойде по много бърз начин при вас. Ето ви го пак движението. Рицар жезли, рицар меч. Това може и да е човек, който да е от мечовата енергия на близнаци, везни, водолей. Тоест тук, като казах, овен лъв стрелец, някой си казал, моя не е в тия зодии, може да е в другите зодии. Тук говорим и за директен зодиакален знак и за асценденти в тези зодии. Така че, скъпи мои, това нещо идва. То вече се е задействало. Как се е задействало това нещо в Вселената? Как се е задействало? Чрез тук имаме отново
варианти. Някой може да е послушал съдбата, някой може да е приел знаците на съдбата, някой може да е видял някакви знаци на съдбата, които да са го накарали да се замисли по един много по-различен начин от преди. Не просто да се каже, добре, тук постоянно мисля за нея, дай ще извънна. Не по този начин. Тук някой може да е направил пълен преглед на живота си, някой може да е достигнал до някакви разбирания, до някакви изводи, които до сега въобще не са били на преден план. Някой може да си е вдигнал духовното ниво. Как се е задействало това нещо в живота ви? Може да се е получил съвет от близък, познат, приятел, роднина. Човек умен, човек знаеш, човек живял, врял, кипял в живота. Някой такъв човек може да е дал път, насока, ключ, съвет, за да се случи цялото нещо. Тук можем да говорим отново за съдбата, за кармата. За вярващите от вас, доближавам, можем да говорим за светец, за дядо Боже, дето казват децата. Можем да говорим, вече зависи, пак казвам, кой какво си е желал тук и какво открива в тази енергия. Можем да говорим и за човек на висока позиция, за адвокат, за съдия, за доктор, за психолог, за съветник, за семейен консултант. Много зависи. Човек на някаква важна позиция в работата. Може да е също това. Така са задействали нещата. Така е започнало цялото нещо и то толкова бързо ще дойде в живота ви. И вижте, на дъното на колодата имаме Вселенския съд. Това е време да се случи, казва съдбата тук. Ето ви е съдбата, която с тромбона тук продухва. Вече е време, се казва. Вече е време да се случи. Ето ви е жената, ето го мъжа, за тези от вас, които питат за любов. За тези от вас, които питат за здраве. За тези от вас, които питат за приятелства и за предателства. Също. Змията. Сътворението, ако щете, е това. Адам и Ева, ако щете, са тези, нали, в различен прочит. Време да се случи. Време е за възраждане, време е за раждане, време е за ново начало, време е огънчето да започне да тлее, време е семенцето да покълне, време е да се излекувате, време е да разберете кой крив, кой прав. Нали, време е да разберете приятелите, кои са сред вас, време обаче да видите и предателите. Време е да започнете наново, да се преродите, защото това, което тук явно желаете и което се е задействало благодарение на тази енергия, съдбата казва, то е време да се случи. Започнало е. Песента, вижте, е изсвирена. Там горе някъде, където са съдбите ни, където всичко е написано. Там вече е свирено. Въпросът е да слезне на земята. И то малко по малко слиза на земята. Това нещо. Слиза и ще го видите, ще го усетите, ще го разберете. Буквално ще го видите като проявление в живота. Много красива енергия. Ето, оставям я, ето така тук като главна енергия. Може, ако желаете да си направите скриншот на това, защото е много красиво наистина като картина въобще, ако щете, така да си го поглеждате, да си го припомняте, защото очаквайте това проявление много скоро. От всичко, което желаете, от всичко, което сте манифестирали, от всичко, което сте си пожелавали, това се е задействало. Въпрос на време е да дойде във вашия живот и то ще дойде бързо. Пак казвам, напомням, след това ще има малко период от време, в който още нещо ще се доуправя, доразвива, доуточнява и след това ще стане напълно вашето, което вие желаете. Защото тук говорим за някаква главна мечта. Някой, пак казвам, си е пожелал връзка с някой друг. Не просто комуникация, може би. Нали, на първо ниво комуникация, но главното желание е връзката с този човек. Така че първото ниво е готово, задействало се,
другото ви е написано така или иначе да ви се случи по съдба, малко време и то ще се прояви в вашия живот. Това беше, скъпи мои. Пишете ми долу в коментарите. Много ми е интересна тази тема на мен като цяло и ми е много интересно да чуя вие какво мислите, какво желаете, как си го пожелавате. Пишете ми, дайте един палец нагоре в подкрепа на това видео, така помагате на канала да се развива. Аз ви благодаря за доверието и до скоро!